Добър ден, приятели! Искам да ви представя поредицата "Какво се случва в света за Бога". Специално за вас цялата поредица преведена на български език, така всеки един от вас може да и се наслади пълноценно. Преди да започнем, искам да изкажа огромни благодарности към SS Content и най-вече към Стефан Дунчев за невероятната работа, която се свърши и по изграждането и превода на тази невероятна поредица. Респект! За да разберем какво се случва със света, ще трябва да се върнем в самото начало и да разгледаме всичко стъпка по стъпка. А сега готови ли сте да започваме? Планетата Земя. В някакъв момент от нашия кратък живот, всеки един от нас се слуша във вътрешния си глас и се замисля върху естеството на планетата, която обитаваме. Още от детска възраст учим за Земята, Слънцето, Луната и космоса. Научаваме за нашата Слънчева система и планетите в нея. Научаваме за Млечния път и безкрайната необятност на космоса. Приемаме тези учения като факти и продължаваме да следваме натовареното си ежедневие. Един ден реших, че искам да знам повече за нашия свят и Вселената. Исках да знам всичко. И така започнах да търся информация, но веднага се сблъсках с неща, които ме накараха да се замисля. И някои от тези неща. Знаете ли, че нашата сферична планета се върти около оста си в космоса със скорост над 1600 км в час? А това, че Земята се върти около Слънцето с над 108 000 км в час, което ни кара да летим през Млечния път с над 805 000 км в час. И през цялото това време Млечния път се разширява със скоростта на светлината с приблизително 1 милиард и 80 милиона км в час. Зашеметяващо, нали? Въпреки това, нито един човек на Земята не може действително да усети това движение. Можем да усетим скоростта, возейки се на увеселително влакче, както и във влак, при ушални в колата, а при свободно падане цялото ни тяло изпитва прилив на адреналин. Усещаме нито един аспект от ежедневното пътуване на Земята в космоса. Това е странно. Всички сме виждали изображения на Земята от космоса. През 1972 година НАСА публикува първото цялостно изображение на Земята, така както се вижда от космоса, озаглавено "Синьото топче". Можем само да се възхищаваме на перфектната и сферична форма, да усетим необхватните размери на тихата безкрайност, заобикаляща нашата планета. Но знаете ли, че изображението на Синьото топче, както и всички следващи изображения на Земята, публикувани от НАСА, са съставни изображения, създадени по сбор от компютърни данни и финализирани в Photoshop? Съществуват цялостни изображения на Земята, както би се виждало от космоса. Кой би си помислил изобщо това? А какво да кажем за гравитацията?